детски. Отиваме на детски рожден ден. Нашата героиня Еми навършва днес 11 години. Ще изненадаме сега с новината, че е героиня в Предай нататък. И ще духаме свещички. И ще ядем торта. Тралала, на рожден ден ела, ще ядем вкусна торта с крем. Тортата е тук. Възглавничка с Мини Маус, чанта с Мини Маус и балона с любимата героиня на малката Еми. Мини Маус. Отиваме на рожден ден. Добър ден! Тук ли живее Еми? Да. Аз търся Еми. И макар, че не съм поканена, идвам на рожден ден. Вие сте Лидия? Да, вие сте. Лидия, вие сте герой в Предай нататък. Наистина. Наистина? Има ли тук една рожденничка? Има ли тук една рожденичка? Вие сте Наталия Симеонова. Аз не съм го очаквала. Мила Еми! Честит рожден ден! Благодаря много. Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, мила Еми! Честит рожден ден на теб! Заповядай. Много благодаря. Разбрах, че твоята любима героиня е Мини Маус. Разбира се. Защо я харесваш толкова много, Еми? Има хубава панделка. Има хубава панделка, освен това има много широка усмивка. Така е. И по това ми прилича на някой, с който се запознах преди малко. Малката. Аз наистина не съм го очаквала. Щастлива ли си? Да, доста. Доста. А знаеш ли, че имаме още много изненади с теб? Наистина ли? Нали си чувала за Предай нататък? Да. Даже един път гледах вашето предаване. Много интересно. Когато Предай нататък влезе в живота на хората, какво се случва? Сбъдват се всички мечти. Много благодаря. Не знам какво да кажа. Сънувала ли си някога, че нещо такова ще ти се случи? Сънувах една нощ, но не знаех, че наистина ще се случи. Аз се пошегувах за съня, пък ти наистина си сънувала нещо. Да. Какво сънува им? Сънувах, че си дошъл нас и сме си приказвали. Честно Разни ли? неща. Честно. Някой да не ти е казал, че ще идваме. Не. Наистина не. Сигурна си. Сигурна съм. Ти предсказваш бъдещето. Нали, гадателка съм аз. Ти си най-веселата гадателка, която съм виждала. Така е. На какво обичаш да си играеш, Еми? Обичам да рисувам, решавам си задачи, смятам. Ти си математичка, така ли? Да, аз съм в 8-о основно училище Кракра Пернишки. И сега съм втори клас. Браво, Еми! Как се казва госпожата? Казва се Гергана Седевчова. Гергана Седевчова. Добра ли е? Добра е доста. Тя ми помогна за всичките тези месеци да изкарам един хубав отличен. Сега вече направо ме изуми. Даже знаеш ли, Наталия, какво научих от родителите си? Какво? Че когато имаш родители е хубаво, защото има кой да те разбира, когато си тъжен. Ти никога не си тъжна.
ти винаги си усмихната и сияеща. Ако някой не е добре, има защо да съм тъжна, но иначе я се усмихнете, виж, снимат ви. Задръжте се в кадър. Това бяха инструкции към баба и дядо, мама и татко ли? За сега само към мама и татко. Често ли се смее? Всеки ден. Когато не е болна. Значи ние тук си имаме един наша така семейна закачка, когато мъкне, значи е болна. Значи има нещо, температура. Тя по принцип не си е. Гордееш се с нея. Абсолютно. Разкажи ми за училището. Миналата година идвах учители в нас. След обяд тази година се разбрахме по-добре за нея. Да е сред деца, ние да си я караме по 1-2 часа. Там по специална програма ще учим. Да я караме сутрин след обед, в зависимост от това как си на работа. Искаш ли да си поиграем на една игра? Добре, да играем. Ти си разказвачът на приказки. Аз съм малкото детенце. Разкажи ми приказката за малката Еми, която започва с думите: имало едно време